Пичове, в момента сме на ферибота на път към Тасос и това тук е към Танос. И това тук е моторчето, което наехме и да, стигахме от Кавала до Керамоти с това мотопедче. До сега никога, между другото, не съм карал мотор, то си е мотопед, не е някакво такова. Дадаха ми от тия, които са за АМ, книжката до 50 кубика. Много тегаво беше да стигнем до тук, но беше много яко приключение. Сега се качихме на ферибота. Все пак аз ги питах пичовете и викам, ове, нали, докъде можем да го караме това? И те ми казаха, ми, нали, няма ограничение като цяло. И аз викам, окей, щом няма ограничение, значи направо с скутер ще дойдем до тук, ще го качим на ферибота, отиваме на Тасос с скутера и ще обикаляме с него на острова. Така че да, ето ферибота, големичък си е. Дано да има нещо за хапване, че аз съм много-много гладен след този път, който не беше чак толкова дълъг, смисъл, вижте от Кавала до Керамоти, колко е разстоянието. Тук някъде би трябвало карта да покажем с разстояние. Не е много, но с такова скутерче, което дига 50-60 пичове, е доста. Добре, аз не знам на къде трябва да отидаме, между другото. А, тук си има пейчи, си сядаш, си чилов си. Somo feliz a distancia, ya no aguanto tu fragancia, tu no eres consentida, que la tienes merecida. Somo feliz a distancia, ya no aguanto tu fragancia. Ето ни сега, акустираме ли е думата, надявам се, и изглежда супер и нямам търпение да се раздвижиме с моторчето и да пообиколим острова днес. Пътя между другото от Кавала до Керамоти беше по-дълъг, отколкото от Керамоти до Тасос с ферибота. Естествено, ако отидете с кола, ще стигнете по-бързо до Керамоти от Кавала. Не е никак скъп ферибота, между другото, по 5 евро на човек, ако сте с мотор, мисля, че общо не излезна 16 евро с мотора. И ако сте с кола, мисля, че ви е към 30 евро нещо е такова общо, ако сте двама човека, така че не е никак скъпо реално. Имайки преди, че отидете на остров Тасос, смисъл. Вече пристигнахме и ще трябва сега да стигаме долу да видим какво става точно. Ще отидем на един много як плаж, как се казва плажа, бе? Ласкала май беше плажа. Кифленския плаж, дето всичките се снимат в TikTok и в Instagram, ще ходим точно там да видим за какво става въпрос. И се надяваме да като по снимките да е тропична такава кристална вода. Ето ни на Ласкала Бич. Брутално изглежда тук всичко. Поръчахме си хапване даже. Паста с песто. Макар че малко постно ми се струва на мене, но тук цените са по-добре. Не ме питайте за какво става въпрос. Бургерите са по 15, 16, 18 евро. Та паста е 10 евро. Но, хей, седнали сме на един от най-казарските плажове в Тасос. Сега някой долу в коментарите ще каже, това ли е казарски плаж, брате? Фахтопол е много по-казарско. И бат, ходи си Фахтопол, бате. Да видите моренцето колко е тропично. Не като на тия клипчета, дето ги гледате в интернет, дето са 10 часа Deep House миксовете, но пак нали си е готино. Сега ще хапнеме, си починем малко на плажа и след това ще видим. Имаме буквално цял ден, чак в 8 часа ни е ферибота за навръщане към... Къде беше града? Ферибота за наобратно ни е към 8 часа. И може в някакъв момент да пообиколиме Тасос с мотора, то ние затова реално взехме мотора. Ето да видите как изглеждат тоалетните тук. Някакви такива старинни. Попътувахме малко на остров Тасос и в момента сме в едно много малко красиво градче, Панагия се казва. Всъщност градче не съм сигурен, се оценя някакво планинско. Имаше доста изкачване при стигане до тук. Да, то е доста туристически ориентирано. Като цяло дойдохме до тук, защото видяхме, че има някаква пещера. Обаче, като питаме който иде за пещерата, никой не знае. Абсолютно никой не знае за каква пещера още става въпрос като цяло. Видяхме на Google Maps и е някъде е там горе в гората, така че не знам дали въобще ще се пускаме към пещерата. Вижте тук в Панагия, много интересен хладилник намерихме, в който сладолетите не са в упаковки, а просто ето така. Ама между другото, вижте, цените са 12,50, пише тук, но то може би на кило ли, какво или, или цялата. Сигурно на килограм ги продават сладолетите, вау. Не, вижте, може да вземеш едно. Да, ама сигурно това е 12,50 на килограм, предполагам. Да. И някакви такива много готини напитки, вижда в полукенче, полубутилчица.
Ето, че се прибрахме от Тасос обратно в Кавала. Не съм снимал цялото прибиране отново, защото да, пак минахме през ферибота, пак се прибрахме с скутера, само че този път по малко по-различен маршрут, който е по-добър. И сега ще сложа кадри отгоре и докато върват тези кадри как се прибираме с скутера, които са много красиви, ще ви разкажа някои неща, които може би ще ви помогнат, ако искате да направите подобен трип вие, подобно пътешествие от Кавала до Тасос. Никак не е страшно и не е чак толкова скъпо, даже можем да си направим една аритметика тук на екрана, да излизат някакви цифри и общо накрая сумата, която ще дадете, като тук ще изключим, нали, естествено пари за ядене, парите на плажа, които ще дадете, защото това зависи от всеки, нали? Говорим само парите, които задължително ще дадете, отивайки и връщайки се нали, от Тасос. Наймането на моторчето, което ние взехме за 24 часа, струва 25 евро, като може да намерите и за 20 евро, може да намерите и по-скъпи. Това, което ние взехме, е такова, което се кара с АМ категория. АМ категория изкарвате, когато изкарате книжка за кола, дават ви АМ категорията заедно с книжката за кола, така че не е нужно допълнително да изкарвате книжка за мотор, но тези моторчета са не много бързи, дигат около 60-70 максимум. Когато сте двама човека на такова моторче и се изкачвате, може би ще карате с около 30, понякога малко под 30 дори, но не е такъв проблем. Всъщност, когато отивате от Кавала до Керамоти, уверете се, че GPS-а ви прекарва през селата. Просто не се качвайте на магистралата баш, ако сте с такова моторче. Да, ако сте с мотор, който дига 100-100 нещо, или ако сте с кола, сигурно се качете на магистралата, защото ще бъде много по-бързо, ще може да карате с 120-130 нещо, този сорт, мисля, че ограничението тук по магистралата. Но ако сте с такъв мотопед, който дига 60-70, уверете се, че минавате през този маршрут, който сега ще ви покажа тук на скриншота, а не през този маршрут, който сега ще ви покажа. На отиване минахме през магистралата, много голяма грешка и даже мисля, че сме си в нарушение, поне в България бихме били в нарушение. За щастие обаче гърците не са ненормалници като българите, хората карат по-адекватно, не се силят с 270 по магистралата. Трябва, нали, малко да го покарате, ако за пръв път карате мотопед. На мен поне ми беше за пръв път и често да ви кажа, беше малко страшно, но по-страшното беше тук в Кавала, защото има много изкачвания, много спускания, много светофари, пешеходни пътеки, като цяло е супер оживено и трябва винаги си на штреки да внимаваш. Има много котки тук в Кавала, които предполагам не искате да блъснете някое коте, така че вътре в самия град е по-страшно, отколкото извънградско. Извънградско просто давате, просто давате газ, нищо повече. Аз за първи път карах мотопед, докато сме двама човека на него, така че предполагам, че ако, нали, си вземете двама човека по един, даже ще ви бъде още по-яко. Но да, мотопедът струва около 25 евро и между другото да сипя догоре бензин ми струваше 9 евро на мотопеда, въпреки че вече, нали, имаш някакъв бензин. Всеки случай сипах догоре, защото не знаех колко харчи, не знаех колко ще ни е нужно да отидем до Тасос и да се върнем. И накрая се оказа, че почти никакъв бензин не бяхме изхарчили, дори половината резервуар не бяхме изхарчили за около 100 км, значи сметнете, че за 9 евро и яко може да карате, може да се разцепите да карате такъв мотопед, така че дори може би няма се налага и да сипвате, но сметнете, лайре, примерно 35 евро го смятаме тук мотопеда и бензина, на човек ще ви струва 5 евро и допълнително още 5-6 евро да качите мотопеда, т.е. нали, за един човек ще ви струва 10 евро за да се качите на ферибота и да стигнете до Тасос, максимум 15, ако сте с кола, може би около 20-25 евро ще ви излезне, не повече, така че не се притеснявайте, не е много скъпо с ферибота и отнема около половин час нещо от този сорт, пък е супер готино през цялото време, птиците летат заедно с ферибота, има хапване на почти всички фериботи там, има нещо за пиене, така че със сигурност е забавно преживяване. Така че до тук колко излизат, смятаме ги 35 плюс още 10-45 евро, за да стигнем до Тасос. На Тасос, нали, колко пари вие ще харчите, вече си зависи от вас, като цяло ще няма да смятаме там. Имайте предвид, че на Ласкала Бич, където ние бяхме, е скъпичко, така че може да намерите някой друг плаж, който със сигурност ще бъде много готин и може би по-чисто от Ласкала Бич, където не беше много чисто. Храната на мен лично не ми хареса особено. Да, луксозно беше, имаше много хора. Да, изглеждаше готино като цяло, но когато се загледаш в това колко е мръсно, когато си поръчаш храна, видиш цените, малко може и да не останеш толкова
доволен. 45 евро сме до сега, ще ви отнема още 10 евро да се върнете обратно от Тасос до Керамоти. И да, 55 евро за един човек би струвало да отидете да се върнете от Тасос, от Кавала. От Тасос до Кавала и обратно, да. Което не е много, в смисъл за 100 лева отивате до Тасос и се връщате, евентуално още може би на Тасос ще ви трябват примерно 30-40 евро да седнете някъде да хапнете, да разгледате острова. Все пак с този скутер можете съвсем спокойно да разгледате острова. Има много плажове, има много грачета по острова, има много неща, които да можете да разгледате, но моят съвет е, ако имате книжка за по-бърз мотор за А1 или А2 категория или А, не съм сигурен, вземете си такъв мотор под найем, защото на изкачване няма да имате толкова проблем, няма да пречите толкова много на трафика и няма да е толкова страшно, защото няма да ви изпреварват постоянно хора, няма да пречите, нали? Или другия вариант е просто с кола, просто с колата, с която сте дошли тук до Кавала или до близкото граче, някъде до Тасос. Качете на ферибота, ще ви излезе малко по-скъпо от мотора, но ще ви бъде по-лесно. Придвижването, единственото с колата по-тегавото е, че нали, не можете така да спрете абсолютно навсякъде и да паркирате абсолютно навсякъде, докато моторчето не взима никакво място и можете наистина навсякъде да спрете моторчето и да разгледате. Като че ли с моторчето беше готино преживяване и със сигурност не съжалявам за това. Така че със сигурност ви препоръчвам да си наймете някакво моторче тук в Гърция. И дори на Тасос, между другото, има найми на мотор, така че дори да отидете просто пеша с ферибота да се качите и там да си наймете мотор и да разгледате, пак е супер идея. Да, имате много възможности, просто исках да ви споделя с вас, да видите горе-долу колко пари би струвало, да видите, че не е въобще скъпо, така или иначе, ако сте дошли в Гърция на море и останете един ден и отидете на ресторант и на плаж и обиколите, 50 евро ще си заминат, ето така. Така че абсолютно си струва според мен да си направите такова приключение, да отидете до Тасос и да разгледате. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. Така че да, чао и до следващия път.